за една истинска фотография и съм се опитал да пресъздавам именно тази игра на светлината в нейните различни аспекти в самите фотографии. Друго, което може би отличава фотоизложбата от останалите фотографски изложби е това, че съм използвал една специална техника на принтиране на самите фотоси, които са отпечатани върху платно за рисуване и това им придава един много мек пастелен тон, който ги приближава до към картините и фактически когато човек ги гледа няма никакво усещане, че гледа реални фотографии върху фотохартия, а по-скоро има усещането, че това са наистина някакви картини. Фотосите в настоящата изложба са различни по сюжет, като в нея са включени както портрети на необичайни хора, снимани в Мароко или в граничещите с Ирак и Сирия части на Турция, така и пейзажи, български стенописи от православни манастири или скални рисунки от пещерата Магурата. Лично на мен най-интересно ми беше в момента, в който снимах в Мароко. Аз прекарах там малко повече от един месец и в тази изложба съм включил снимки от една от най-интересните късби в южната част на страната. Късбите това са нещо като укрепени градове и крепости, в които живеят много хора от векове наред. Друга снимка, която ми е много любима от Мароко е портрета на една берберска жена, с която аз общувах в продължение на 5-6 дена, като си говорих на смесица от английски, френски и малкото думи, които аз имам от арабски език в речника си. Тази жена ме изненада изключително много, защото тя беше различна от всички мароканци, които бях срещал до този момент. Каза ми, че на младини е била фотомодел дори, но беше изключително срамежлива и по никакъв начин не искаше никой да види, че аз правя нейн портрет. Като когато приключихме с снимките, те бяха малко повече от 2 минути общо, ме помоли да й подаря нещо от мене за спомени. Аз дълго време се чудих какво да й подаря и накрая намерих в багажа ми една сувенирна българска дървена лъжица, така че част от българската материална култура в момента е някъде в берберските среди в Южно Мароко.